Hello, it's me! Здравейте! Днес реших да снимам клип с моите любими продукти за този месец, за месец март. И съжалявам, ако гласа ми ви пречи, но вярвам също и, че не сте усетили липсата ми при толкова добри български влогари, като Instant, Flapaboom, Стефи, Деница Христова, Makeup Now, Aglue. Още такива, които ще им оставя линк долу в описанието. Може да ги погледнете, защото са наистина много добри влогари, тези, които аз гледам. Въпреки че аз гледам абсолютно всички влогари, който ми падне. Да. И да. Съжалявам също и че ако днес кача 2 клипа, но просто преди доста време снимах един клип, но просто нямах възможност да го кача в YouTube. И затова, ако ги кача днес в един същ ден, да не се чудите защо съм снимала 2 клипа в един ден. Не съм, просто така се случва, но ако не съм, още по-добре или пък не знам, добре, с това вече ще започна, защото съм сигурна, че този клип ще стане над 15 минути и няма как да го кача в YouTube. Затова нека да започвам. Първото нещо е ето този шампуан на Head and Shoulders. То е 2 в 1 Instant Feel Calling Relief Instantly with Peppermint and Tea Scent. Да, наистина много е хубав, с аромат на мента и чайно дърво. Отзад пише 2 в 1 шампуан против пърхот с аромат на мента и чайно дърво до 100% свобода от пърхот, видими следи при редовна употреба. Разклатете преди употреба, сапонисайте, отмийте, бла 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 бла. Наистина е много хубав, а и ароматът му е доста приятен. Малко трудничко се отваря, да. И как, ето ще ви покажа, ако видите съвсем леко цвета, не става, но доверете ми се, ми, че е много хубаво. Както виждате, това е малка разфасовка, понеже от дома имаме много шампуани. На Palmolive, на Head and Shoulders, ще да кажа, на Wash and Go, да. Следващото е балсам без отмиване на Schwarzkopf Gliss Hair Repair. Да, и той е много хубав. Той е за цъфнали краища и наистина доста освежава косата след баня на малко по-влажна коса. Е добре и да се среше, в смисъл и след това, като я напръскате, да срещате добре косата, за да се разнесе. И е наистина много хубав. Поне аз съм много доволна от него. И аз половината съм го изхабила. Не знам тук дали виждате. Ето до тук е. И да, и той много ми харесва. Не знам дали чувате този шум. Съжалявам, ако го чувате. Ако не го чувате, още по-добре. Балсам с експресно действие за коса, за цъфнали краища, да. Сега минавам към продукти за тяло. Ето този душ гел, който не е от България и не го продават в нашата страна. Той е от Германия, между Германия и Франция. Защо когато репетирам да правя клип, се получава прекрасно, но започна ли да правя клипа, винаги бъркам нещо. Не знам защо се получава така, обаче трябва да съм по-съсредоточена, за да не се получава така. Да, наистина е много хубав. Той е с аромат Spring Magnolia. Е наистина много хубав. Изчиства много добре, пък и миризмата е доста трайна. Въпреки че може би ако сте си изкъпали вечерта и до сутринта като станете, не вярвам, че още ще мирише, но може би малко леко ще се усеща. Следващото нещо за тяло е ето този крем
на Avon от серията Skin So Soft Silky Moisture. Мисля, че е това серията. Ако не е това, напишете ми в коментарите, ако бъркам или не бъркам. То е, какво пише отзад? Какво пише? Увлажняващ лосьон за тяло с арганово масло. С арган. Пише сам с арган. Да, не съм много добре хидратира тялото, попива много бързо. На мен много ми харесва. Малко по... няма гъста консистенция, но няма и много течна консистенция, което много добре е нещо по средата и е наистина много бързо попиваш. Попива само ако търкате по кожата, иначе няма да пи изобщо, което това не ми харесва само, но е много хубав иначе. Сега отивам към ето този сапун на Nivea, който е с портокал и той не се измива много добре. Той е единствения, както и на DAF сапуните, които не ме карат постоянно да се чеша, понеже цялата ставам червена от другите сапуни, става ми кожата на пъпки и започва много да ме сърби, което е много неприятно. Само сапуните извинявам се на DAF и на Nivea, само с тях не ми се получава този отвратителен ефект, който вярвам, че на никой не му харесва. Следващото нещо за тяло е ето този ролон гъбка за подмишници на DAF. Оригиналният издържа 24 часа. Да, издържа наистина 24 часа. И не точно 24 часа, но от сутрин рано до вечер много късно. Наистина доста се усеща, пък и като влезете в банята и трябва добре да го изтъркате, иначе като излезете пак ще мирише. Мирише много приятно. То е като крем. Ето, този начин. Ето излиза отгоре продукт. Ето така и после съответно се прибира. И отзад пише DAF крем дезодорант 50 мл. Не нанасяйте върху наранена или дразнена кожа, ако се появи раздразнение на кожата. Прекратете употребата. Да, той наистина предотвратява лошата миризма и изпотяването. Изпотяването не чак толкова, не на 100%, може би 60-70%, не напълно, но това на мен не стига напълно. Няма алкохол в него, което алкохола точно трябва да изсушава подмишниците ви, за да не се потят. Но няма проблем, аз съм доволна от този крем стик. Да, определено е много хубав. Сега минавам към пастите за зъби. Тук имам една много малка паста за зъби на Colgate. Не знам вие каква използвате, но на мен това ми е любимата паста за зъби. Използвал съм на Билка, на Хималая, на Aquafresh, но тази най-добре според мен ми измива моите зъби. Имам още една по-голяма. Тази, както виждате, е свършила, но да. Запазих се за клипа си изхабени продукти, реших да ви покажа. Тук имам един огромен размер. И цвета е малко интересен. Те са 3 различни цвята. Надявам се виждате цвета. Не знам, на мен това най-добре ми измива зъбите. Също има и други, които ми измиват добре зъбите. Те са малко лючат на Colgate, но са наистина хубави според мен и аз ще продължа да си ползвам тези пасти за зъби. Тук имам още продукти за уста. Ето тези дъвки на Oral-B, серията Professional с аромат Strong Mint. Не знам защо реших да ви ги показвам, но те са свършили. И ето тези Mintis. Много харесвам Mintis, имам много паковки от тях, но в момента се нямам и на представа къде са. Те са изхабени за
клипът с изхабени продукти, който бях снимала, но още не съм ги свърлила. Моят аромат е Cool Mint. И ето тук имам един парфюм на Avon и Candy Sense 50 мл, който е най-любимият парфюм ever, най-хубавия. Сега преминавам към кажа козметичната козметика. Към декоративната козметика. И тук ще ви покажа тази спирала отново на Avon Big and Daring Volume Маскера. Четката е много хубава и много удобна. Както виждате, тя е точно за обем. Ох, малко се изцапах нещо. Прекрасна четка. Не знам вие дали харесвате тази спирала. На мен определено ми е любимата. 10 мл и е прекрасна. Тук имам ето един балсам на Avon. Отново съм махнала етикетите, което много ми харесва така. Той е с мед и наистина много добре подхранва. Имам едно червило тук на Classics, което е номер 255 и е много ярък розов нюанс, цвят, но е прекрасен. Тук имам ето това червило на Avon от серията Color Trend, цвят Pink Holiday, който също ми е много любим. Тук имам още един на Maybelline New York Baby Lips с аромат Cherry Me, който е много хубав. Отцветявам малко устните. Тук имам още един балсам за устни на йогурта в България Biofresh, който е много хубав. Много ми харесва. Всъщност ми харесва сам. Доста изсушава устните с течение на времето, когато го сложите на устните, но ми харесва като да го сложа под червил, понеже червилото издържа след това много дълго. И да, затова сам го използвам. И тук имам последния балсам за устни на Avon от серията Care с какаово масло и витамин Е. Добре. Това са всички, както виждате, доста продукти. Надявам се клипът да ви харесал. Харесайте го, абонирайте се за моя канал, пишете коментари, споделяйте и довиждане.